Що за концентрационен лагер е бракът? Каква е разликата между тяло и плът? Какво е да си девствен? Днес, заедно с динамичното дуо от Стоян Ставро и Петър Горанов, говорим за бракът и девството. Приятно гледане! Да започнем с Кант, с един тук много красноречив негов абзац от едни лекции по етика, които той изнася в Кёнигсберг за брак. Преди всичко за брака и по-скоро за брачния секс. Ето цитата. Половото общуване, комерциум сексуале, е взаимно ползване, което двама души вършат на половите си органи и способности един на друг помежду си. Естественото полово общуване е или такова от чисто животинско естество, либидо, или общуване според закона, брак. Последното е бракът матримониум, т.е. свързването на две лица от различен пол за доживотно взаимно владение на своите полови свойства. Дори да се предполага наличието на удоволствие, дори е казано, от взаимната употреба на половите характеристики между мъж и жена, брачният договор не е някакъв договор, Стояне, който се сключва, ако ти кефне. Добре. Край на цитата. Хубав е на Бждар Гумнеров, не знам какво е в немското, но използва ако ти кефне. Ако ти скимне. Да кажем ли, ако ти скимне. Не се включва по скимване. Да, нито по кефстване. Но, дори да има удоволствие. Дори да... Да, дори да има. Не, че то не е забранено, но нека да не прекаляваме. Да. Да не се формализираме в това. Някой път се случва. Ще ви замоля. Да. Дори да сме се постарали да го няма. Да. Нали? То просто се получава. То е интересно обаче защо. Има си цяла традиция, особено в философията на Кант. Тя след това в някакъв смисъл се продължава там за общуването между двете личности в едно лице, брака при Хегел, който е в обективния дух. Така или иначе, това е стара такава, може да кажем, антична традиция, икономиката и брака, икономиката на брака, както се изразява Фуко тук във втория том на История на сексуалността, урежда от една страна порядъка на брака, а от друга реда на желанията, пардон, и кодекса или закона на брак, брачния закон. Но забележете, това са от две страни. Значи удоволствието е нещо като временен мост, от време на време да се преминава от едното в другото. Като, разбира се, главното е оставано, нали, не в удоволствието, не в кефненето, а в така, във взаимна размяна на роли по отношение. Тук, между другото, е много интересно. При Кант, то е по-скоро това взаимно владение на, освен това имате половите свойства, не на самите органи, което е все пак една висота. На свойствата, не на на тези свойства, така да, към тях е закачено доверието на лицето към личността. Тоест, осигурено е, така, брака осигурява по линия на секса едно нещо като така обмен на личности, две самостоятелни личности, мъж и жена задължително, разбира се, моногамен, хетеро, такъв, как се каже? Сексуален. Хетеросексуален брак, който запазва целостта на личността. А я направи разликата между лице и личност сега. Така, за да допитаме. Я чакай само, преди да стигна до това нещо, един бърз въпрос. Тоест, тук това не е такова притежание на услуги от чуждото лице, а съответно е притежание на характеристики от чуждото лице. Значи, в известен смисъл се създава впечатление, че блока е платформа за размяна на услуги. В много тесен кръг, разбира да, се. Да. Не е някакъв широк кетеринг. Нали? Да. Тук си излагаме. Но обаче това е само външното впечатление от стила, защото основното при Кант е личността. Персонлихкайт. Лицата, персоните се събират в абстракта. То е нещо като абстрактен излек на лица. Представи си го, както имате, така да се каже, повишение на нивата на излек от гроздето. Мисълка, алкохол, вино. Хай алкохол, хай спирит. Само, че той хай спирит е без... Толкова е хай, че не ти трябва субстанция за опиянение. Ага, но има танин като цяло. Звучи ми като да има танин. Тук, нали, като рацио, да. Така ти звучи. Аз нарочно давам това сравнение, защото хай спирит и той не е случайен. Най-високия хай спирит не е нито във водката, нито в уискито, нито в познатите нам алкохолни субстанции. Той е в височината на горнилото на личността. В този смисъл той е непостижим. За секунда мислиш, кажеш Бог. Да, но при Канта Бог, нали, те го мислят все пак. Кант е един от просветителските, как да го кажем, рефлексивни убийци в кавички на Бога.
не може да намери подходящо доказателство и като отива там до Тома Анселм от Кентербъри и така нататък. Но за него той не може да бъде доказан, но трябва да бъде допуснат заради моралния закон в мен. Къде ми е моралният закон в моето мен, в Ставровото и в твоето теб? В личността. Значи не е в сърцето, не е някаква така... Тоест в неорганична характеристика. Неорганична, но висок. И този морален закон е единственото нещо, което може да се изпитва морално чувство. Тук Кант е много прав, е уважението. Другите чувства са от по и да не са от кевския, да ресем омерзителен характер, но те са по-долните етажи в човешката природа. И той е аполог, абсолютен аполог на уважението, немското ахтунг. Виж как звучи. Ахтунг. Да не се фане ток в електрическата мрежа. Нали, да, е това е. Тоест, пише, личността в някаква степен е наследник на душата. Да, разбира се. Да, и като я разбием здраво и се разпени и се образува кътък, може да я сублимираме до лице. Да, значи не, сублимацията е по-скоро на височина известно, да я сведем, да слезем надолу. Лицето е макар че лицето също е така, също е висока. От юридическа гледна точка, да. По-скоро личността е духът, редукция. А лицето е душата. Ако имаме по Августиновата антропология, тяло, е душа, дух. Така е при Кант личността, е при Хегел не е баш, не е точно така. Две личности, индивидуални, обособени, с своите характеристики, притежания, правят едно лице. Аха. Юридическото и не само моралното лице на семейството. Брак. На семейството. Там е, защото той го склага, той е нещо като прелюди на гражданското общество. Малко гражданско общество, голямо гражданско общество и съвършена такава монархическа държавна уредба. В обективния дух. За да си достатъчно обективен в нравствено отношение, е трябва Хегел, първо... Хегел, да. Това вече е Хегел. Първото стъпало трябва да ти е семейството, но не просто какво да е. Тук ти става просто съжитие, нали, свободни такива електрони си житкат и си живеят. Трябва да и са, е... И са личности, не мога са лица. Да, личности са, личности са. Не, ама той в тук навлизаме в Наставро, в Хегел, пък първата фаза на обективния дух, най-бедната е правото, разбира се. Там човек е чисто лице, да. Благодарение на едно или друго притежание. Такова, от юридическа гледна точка е някакъв сублимат, все пак, да, нали? Да, нещо, което да, е моментарно право да влезе в този дискурс. Нали? Все пак. Но лицето, юридически, като обективно лице, като да. Обективация на човека, ще го познаеш по това, че има собственост. Вижте колко... Айде да го сведем, нали, сега. Не, обратното, в смисъл, способността да има собственост, нали, съответно е функция само на лицата. Мисъл, ти ако не си лице, не можеш да имаш собственост. Не ли по-скоро това? Мисъл, примерно, лисицата не е лице. Собствеността обективира теб като лице. В обективен дух. Без собственост и без друго ти се субективираш. Щастие имаш, може да си имаш някакви такива мотиви имаш. Но лицето обективно се обективира на правно стъпало. Втвърдява се. През собствеността. Тега да се каже, е точно така. Виж, значи, това не се е като циментира... фасадата на личността, на която е допуснато да играе играта право. Да. Реално ти имаш много по-голямо богатство в себе си, като вътрешни преживяване, като дух, да речем, или като душа, окей, това бих казал, ще че... Ще го уточни малко по-нататък и то в контекст на Хегел, но за да влезеш в едни правоотношения, които са формализирани, ти трябва да се улицетвориш. Нали, т.е. трябва да загърбиш една немалка част от себе си, за да можеш да си достатъчно благоприличен, за да играеш ролята на лице. Дали ще е физическо, дали ще се скриеш зад юридическо лице, но за да станеш субект, нали, да се направиш себе си субект, ти трябва все пак да ограничиш и редуцираш себе си. Не цялата си сложност да влезеш в право. Но в този смисъл не казваме ли така случай, че лицето ти е, ако минаваме през собствеността, не казваме ли, че тогава лице може да е една лисица, на която съм приписал къща. Нали? Смисъл, ти, в такъв случай ти е ако премахваш част от тази човечност. Тук нямаш идея за самосъзнание. Даже да, за съзнание. После друг разговор. Рефлексия и саморефлексия и така нататък. Да. Това е изключено, нали, в този да, смисъл. Но един по-позитивистически подход може да доведе до даване на лица и на други същества. Разбира. Включително на изкуствен интелект, за който сме си говорили. Но не е такъв разговор в случая. Иначе е възможен ход. Разпиляхме се много. Много отидохме от Кант. Ние до някъде изяснихме лице личност, макар че за тебе духа е свързан с личността, в душата е с лицето. В някакъв смисъл личността е по-отчуждаема, отколкото лицето от тялото. Значи имаме степен на по-висока отчуждаемост. Entfremdung, прословутие, което е фасцинирало и тая категория и Марк, за да почва да мисли за друг тип отчуждавания. Entäußerung, Entfremdung. Тоест, лицето, както душата, е по-близо към тялото.
Ние сега имаме телесни образования, благодарение на това, и мърдаме, мигаме, нали, благодарение на това, че душата ни е максимум на една ръка разстояние от, една, от нашето тяло. Над една ръка може да се настъпи клинична смърт и така нататък. Но тя е някъде вътре, някъде около, но тя е пряко отговорник за, телесната, за телесния метаболизъм. Това е да. Разказана на една по-дълга антропологическа ниша. А личността тя е но извлек. По-дълга ръка. Да, тя е, не, тя е извлек. Личността в античната антропология, да речем, е като нусто, това вече не че е душа, която се месува, тя няма нужда от въплъщение. Душата не може без въплъщение. И според античната да. Антропология. Метепсихоза и така нататък. Като казваме въплъщение, какво имаме предвид? Отелесяване. Тоест, личност може да съществува без да има тяло. И в рая. А това е опасното на Кант, даже и за това може да се мисли от модерна, така постмодерна и по-перверзна mm-hmm. гледна точка, личността вън от телесна организация. Mm-hmm. Нали? Това е опасно обаче. Това е възкресение без телата. Да, да. Което, а не, което е да. Точно православна така. Гледна точка. А това не е ли просто някаква културна трансмисия тогава? Мисля, не е ли просто нещо, но което е... Но ние ги използваме, забелязали тук сте. Тук има личността на Фуко. Не, не, не. Лице, личност, ето то, затова е хубав немски и български. Просто пълни или гръцкия. Маската там е, идва от персонаре. Персон, това е личността. Но преди нея имаш персон. Лице, което вибрира и просто като такава, като тая звуковата тръба. Вибрира. Онова, което се чува. А добре, как това е свързано с брака? Да се върнем на темата. Да, но още докато малко не сме затънали. Персон. За разлика от английски, където person си е и двете. Каквото и да кажеш. Да. Лице, личност. Да. Тук да. При нас, вижте и самото, персон ли кайт, кайт е така, нали, такъв завършик наставка за по-голямо абстрахиране на някакво качество. Mm-hmm. Както личност, ако трябва сме абсолютно прецизни личностност. Личностност. Тоест, за да извисим още повече лицето, но като казваме по линия на абстракция, това не е куха абстракция. И при Кант, и при Хегел, но особено при Кант. Тя е висока абстракция и тя ме доближава до априорното небе на ценност. Да, има трансцендентност. Трансцендент. Тя има висок характер. Нарочно го показвам вертикален. Докато, нали... Лицето може да е хоризонтално. Може, разбира се, да. И то дублиране, така то общо взето се занимава тяло. С хоризонтални неща. Това са част от сюжетите на живота. Да. Нашите размени. Говоряки за хоризонтални неща, да се върнем към брака да. И лицата. Там е само да. Са лица, нали да. Така? Там са лица. Мисля, там е лице. Или, като си ползвам половите свойства... Там, значи при Кант е личност, при лице е при спрямо Хегел. Нече, лице, интересно е да е, да е личност. Защо? Защото личността осигурява такъв тип доверие, как да го кажем, между лицата, които са случва този брак, който е от по-високо естество. Не, защото аз съм ти дал, нали, за да не се разболяваме сега тук да вносим венерически болести, не ми изневерява и аз няма на теб. Да каже съпругата на... Това е хоризонтално споразумение. Докато другото е високо, вертикално, през персонли кайт. Мислиш, че в Кант го има той вертикален луч? Има го, да. Той затова пише, не за да принизи или да пренебрегне удоволствието, както дори да го казва, да го допуснем, що дори? Защото основното е това. Персонли кайт. И затова ли не... Трябва да се осигури платформа, висока платформа, взаимообмен на лицата в структурата на една личност. Брачната личност. Брак като услуга. Да. В рамките на платформата. Но понеже мислиме ние услугата и мислиме така, да, нали, като. Мислиме е услугата в такъв в този търговския смисъл. Да, софтуера за сервис. Да, комерциалния. А то не е така. А това ли е казано според тебе свойство, а не орган? Може би, може би. След, по всяка вероятност, защото още повече тук имаш още едно така много преди силовото поле на желанието, което после ще изследва Лакан, имаш така в лицето на Кант претече на нещо съвсем ново. Тоест, може да локализираш като ти кефне едно или друго удоволствие, през едно или друго отвърстие, през една или друга крайкожие и айде да не задълбаваме. Обаче, какво не можеш да локализираш? Самото електрическо поле, силовото поле на желанието, както ще го нарече Кант или според, то по-скоро то е, има, така да се каже, общи вихри. Между двете лица, които интерферират така, че не се разпилява навън. Това е много важно. Тоест, това е органично ограничено силово поле. В рамките на брак. В рамките на брак. Брак като така че това е по-високото размяна на услуги. Разбираш, това е поле. Да, да. Аз може би малко се изгубих при 5 минути, но вече съм направил място. Да. Да. Междуто, само една вметка, много се радвам, че водим този разговор. В смисъл, винаги съм объркан. Да, не, не.
И като приключи разговора, съм още по-объркан. Да. Сега е момента да спрат да слушат всички, което е великолепно. Не е лошо. Да. Имат проблем с объркване. Тук няма объркване. Защо? Тоест, тук говорим за да се закача за тая аналогия, която отдалече хванах. Тоест, тук имаш две полета, ако си представим две магнитни полета, които взаимодействат едно с друго и съответно това като, това като фактор е нещо, което какво? Прави заедност, води до някаква целева функция. Смисъл, и има и някаква функция по-така стратегическа, но тя пак е хоризонтална да се възпроизведе. Но поле, математиката е 1+1, 3. Дете да има са. Нали? Да, това е, всъщност това е важно. В православната, пак е важно, но не е колкото теос и събожението. Докато в протестантската култура това е важно. Тоест при Кант след това ще стане ресурс за, нали, human sources, както го каваме на български. Работна ръка. Тоест при Кант това смисъл има ли го като целеполагане някъде? Смисъл има ли като целта на брака е поколение? Не, то е дори да е. В този смисъл, като дори удоволствието да е малко. Да, не е аподиктично, т.е. конститутивно, може, разбира се. А каква е функцията тогава на брака? Според Кант. Мисля, защо трябва да има брак? Защото е нужно да правиш секс и поради тази причина е по-добре да го затвориш това поле в брака. Точно така, значи не можеш да елиминираш удоволствието. Ага, то е регламентиране в такъв случай. Това е много така. Това е прибиране на секса под стряхата на топло. Заслоняване. Имате го, но това не е само при Кант. Кант е, между другото, прецедент. Да. Има ранен прецедент на подобен модернизъм. Това е протестантски модернизъм в апостол Павел. Само, че там е далеч по-разточително, по-красиво казано. Той казва така, като па толкова не могат да издържат, да се оженят. Желанието в епитомията, в силната страсферост, да се взимат, да се оженят. Това, което е дадено в диалект. Абе, тия що не се взимат, да се земнат, както се казва на бабички език, що? За да не трябва да закъсняват вечер, да се търсят по телефона. Да са кротна. Има разход на еротическа енергия, който е радиален, разпръснат. А брак какво прави? Концентрира. Концертната зала става една. Може. Така да се каже и на удоволствието, и на екуацията, и на доверието, и на хортуването, разбира и общуване. Така че това е голямата цел на брака. Ако мислиме еротически през по-стари такива, тя е да възсъедини цялост. Ти си мислиш, че си цял и си обособен. Ти, Любо или аз, Петър. Аз даже нищо не мисля в момента. Но... Няма такова нещо, да не се заблуждаваш. Ще ти кажа после какво си. Но тук, защото само искам едно нещо да допълня смисъл. Нали, има идеята за zero sum game, нали, съответно нещо, в което имаш един крайен брой от неща и съответно те само се преразпределят. Тоест, това по тая логика, нали, ако някой е извън брак, съответно той се разпилява, но когато го събере цялото това неща, кофа с желание или там еротицизъм и каквото и да е, той се разпределя вътре в брак. Обаче, нали, тук нали казвам нещо иновативно, но най-вероятно тия неща не работят по този начин. Тоест, нали, имаш различно количество, което се разпределя в двата случая. Съответно, едното смисъл. Функцията на брака най-вероятно влияе върху количеството еротицизъм, което може да има в рамките на брака. Тоест не е също нещо задължително. Може да е в едната посока, може да е в другата посока. Да, ма какво? Тук не намирам противоречие. Какъв смисъл го казваш? Идеята ми е, че едното нещо не е свързано, поне аз не виждам как е свързано с другото. В смисъл как може да говорим изобщо за разпиляване, като равно единствено говорим за създаване. Веднага мога да ви кажа, дисперсия на желанието от еротично естество, това е от джиткането, хойкането, закъсняването и така нататък. Това е, ти имаш също електрическо силово поле. Свойства не просто на твоята органова структура, свойство на желанието. Желанието има дисперсна, а не концентрационна природа. Може би на внимание. В този смисъл може да се каже дори, че брака е благодатният концентрационен лагер за Ероса. Това, нека да го подопишем малко. Кант, нали, да бъде така. Концентрационен в този смисъл, че концентрира. Да. Имаш центробежни, не в това, нали, там няма си взимат такъв душ, който ние свързваме с концентрационния лагер. Не, те ще си взимат душове на удоволствие. Обаче ще го правят по такъв начин, който да не разпилява или да не препоръча удоволствието, както да рече Маркиз дьо Сад. Той екстравертира удоволствие. Да. Майки, правете с това, което говорите на своите дъщери, иначе гражданството ще иде на кино. И удоволствието... Това е перверзия вече. Представи удоволствието става на сапун. Да, точно така.
Дайте да вкараме едно още един дискурс. Не, взехте се за това, за концентрационен лагер. Нали, аз понякога обичам да правя такива. Не, защото да се стреснем малко. Да, бе, да. Нали, от брака. Да. Ти си бракомразец. Не, не, не съм бракомразец. Той е бракониер. Но искам да кажа, че самия Кант, той продължава тая традиция. Философската традиция, те имат редки изключения. Аристотел и Хегел. Те са и с договор за наследство. Нали, те са, другите са безбрачни. Но не казвам, че това е идеала за Кант, но той по друг начин, най-важно му е личността. Той по-то да може... разбирал от брак. Еми, нищо. Ама какво значи какво разбира? Той е могъл да погледне с рефлексията. Той е, така да се каже... Той е има... философът. Да, той има субтилен висок ум. Да. Това е, през това го разбира. Естествено, че не е през физиката и физиологията. Добре, дай да се опитам да вкарам и още един дискурс юридически, да речем. Добре, какво представлява брак? Ай. Малко да подредим. От юридическа гледна точка, за да видим, нали, една друга представа. Макар че Кант и с неговата рационалност реално върви и бута точно към правото. Да, това е едно юридическо смисъл, интерпретиране на брака, в крайна сметка. Нали, да, той е юридически съюз. Нали, имало е преди религиозен брак, сега има граждански брак. Едно от големите постижения на комунизма, да речем, в България, е факта, че вече тая работа е уредена не в екзархийския устав, едва ли не, а в закон, който е прието държавата. Така че говорим за граждански брак. Но пак си има и църковен. Има църковен, който, да. Но той е юридически ирелевантен до голяма степен. Юридическия дискурс не го представлява, така да се каже. Да, и не го зачита. Брака трябва да бъде изключен пред гражданското лице по длъжностно състояние, което е длъжностно лице по гражданско състояние, чакай, че ги обърках думите, длъжностно лице по гражданско състояние, което е кмет или друго длъжностно лице, което е посочило, пред него при двама свидетели, двама човека, мъж и жена, казва, че съзимат в общи линии, изключват граждански брак и това е юридически съюз между мъж и жена. Само да прекъсна за една секунда, тук имам един любопитен фактуит, който наскоро осъзнах. Тъй като, нали, къмто момент, аз вече съм на 37, ходя на сватби, ходя и на погребения. Нали, просто така работят нещата. Нали, то е неприятно, но няма как. И светно съм на една сватба. И идва там една жена и много ми е позната от някъде тази жена. И тя се казва, че тя е съответното на длъжностно лице, където отива, нали, там ще ги бърко съчетая хората. Да, как се церемониал. Тя е същия човек, който е на погребенията. Еми... липса на кадри. Не, от друга страна човек, има нещо... Има логика. Има някаква логика. Да. Контрол на всички. Но в момента, в който... То не, че на всички места, на всички лошо, входове за вечност. Брака е той... Бях... Да. Ими, да, така това става малко... Не, това са, значи, малко брутално. Трите най-важни събития за правото в човешкия живот са раждане, има акт за раждане, брак, акт за брак и смъртната смърт. Да. И запис на Вокс Нихили. Ама той не е, защо само за правото? Това е част от изобщо сюжетиката на това живота. Това се води гражданско състояние. Най-важният избор, като ти кажа. За гражданско, нали, състояние, да. Като два от тях са установителни, нали, установяваш факти, и това са раждането и смъртта. Брака е нещо, което правото прави. Затова е граждански брак. Там акта е конститутивен. Нямаш ли акт, нямаш брак. Така че брака е едно много сериозно постижение, произведение на правото, нали, мислейки го като граждански брак. Разбира се, това нещо. Така че това е съюз. Най-важното, че не е договор, нали, това, което чухме от Кант, нали, рационалното мислене за брака, това е съюз. Тоест, това е много по-сложно. Нали. Ако има някакъв договор в основата му, той най-вероятно ще е конституция, а не просто договор. Тоест, нормативен акт. В този смисъл, номуса в брака е много силен. Нали, толкова силен, че договора се пръща в конституция, а създава и нещо като съюз, който е нещо съвсем различно. Нали, плюс това, този съюз, нали, се смята, че ще е траен, продължителен, той е продуктивен. Нали, там нещо вътре повече, се раждат той деца. Той е срамежливо вечен, като го мислим през право. Също. Той е нещо като вечно обещание, първо обещание за вечност, второ обещание за вярност. Той слекува нашата смъртна природа по отношение на вечността. Брак. Опит, за да се лекува. И ни фокусира. Да. И ни фокусира, и ни концертира, и ни концентрира. И този брак, особеното е, че може да е само един и само с един човек по едно и също време. Да. Преди е имало и забрана в последователност, но сега вече сега се е либерализирал този съюз. И това сега се нарича серийна моногамия, както го наричат сексолозите. Нали? Да. Тоест пак си верен към едно лице, просто желанието, силото поне на желанието се премести от хикс, игрек, зет към нещо друго. Но ти пак си имаш, пазиш този огън на това силово поле да даде обещание за времето, в което сте, че ще си размени
промените свойствата. Като очевидно става въпрос за някаква дисциплина. Нали? Така, да. Факта, че става въпрос за един брак с един човек, за означава, че имаш някакво задължение. Това не е просто употреба, не е, нали, размяна на някакви блага и свойства. Защо стояне да не кажем дълг? Да. Задължение, нали, то е брачен дълг. Аз тръгнах от мекото. Да, меко е задължение да се кажеш. Брачен дълг. И това е един от най-сериозните. Нали, не случайно морала, така, добрите нрави и нравите в брака, изобщо морала, да се върна към тая по-голяма дума, влиза в правото през брак. Едно от местата, които са най-морално, така да се каже, обременени, е брака. И там един от най-големите въпроси доскоро, вече все по-малко е това значение, което има, е въпроса за вината. Значи, вината в гражданското право е нещо много абстрактно, но то е много конкретно. Най-конкретно е в семейното право и най-вече в брачното право. Там, нали, кой е виновен, ако сега се разделяме, има развод, защо се разделяте? Кой е виновен? Е първият въпрос, който се е задал. Сега това нещо не е така. Отпадна. Малко по малко вината все по-малко става значение има. Да. За последиците от развода. Не, освен това, как се установи единствената вина, която се установява от праисторическо време, къде е изневярата? Така. Това е. Това е изневярата е абсолютна причина за разтрогване, даже в известен смисъл задължение. Дори. Като под изневяра може да бъде и това, че не прави секс, нали? Тоест не участва с секс, нали, другия човек. Тоест няма взаимна размяна на услуги. Да. Ти си провалил своите отговорности. Ами, нали? Да, в известен смисъл. Да, ето как дълга се превръща в задължение. То, но ти го мислиш през... Създава, нали, задължения. Да, създава задължения. Да. Ема ли задължение за качество? Само питам. Да, на брак ли на секс? Защото от сега знам, че нещата няма са окей. Да. Ще вляза в изпълнение. Да. Между другото, качеството на брака се осигурява именно чрез вкарването на морала в правото. Нали, точно тая нравственост на задълженията в брака, които ги превръща в крайна сметка в изрази на един огромен дълг, е качеството, което се осигурява. Нали, не чрез право, а чрез морал повече. Още една немска разлика при Хегел. Морал и Зитлихкайт. Моралност, морал, френско-латинското, и нравственост. Да. Ние пазим тая разлика. Moral sense, което е на английски теория за моралното чувство, Шефсбъри, при нас по-точното е нравственото чувство. Защото то е по-олегнало през нрави. Докато морал ти мога да не си, при Хегел мога да не си обременил с семейство и брак, или ако си като Сократ, индивидуалният морал да те кара да бягаш от къщи. Защото там няма истина. Тоест да имаш собствена теория за добро и зло, въз основа на която справедливо да те осъди Атинския съд. Защото къде си тръгнал да въвеждаш нови богове, самосъзнание и така, което ще е над волята на бащата. Между другото, Сократ демонстрира доста сериозна дистанция от собственици деца, които се опитват да му кажат довиждане преди спърта. Но нека в термина... Предпочта си говори с приятели за философия. За да сме точни. Това е причината. Да, тя пък съм типа, кой е една, моля, една кралица на така фотомодел. Стига сега. Ни покачва какво брак. Но при Сократ, защо бе там друго интересно? Значи той не е неморален, напротив, той е високо морален, защото има новата, но не е безнравствен. Да. Това е проблема. По отношение на неговата субективация в обективната сфера. Иначе в другата, там е... Горе е морален, долу е безнравствен. В нравите. Да. В афатинските нрави. Що се отнася до обществото, в което е интегрирано. Имам само един малко страничен въпрос, т.е. по начин, по който ние говорим за този съюз, нали, той изисква в крайна сметка някаква упражняване на някаква воля и съответно, нали, някакво вътрешно желание. В такъв случай можем да имаме в тази рамка легитимни уредени бракове. Какво значи това? Уреден, защото... уреден мач ли? То е уреден мач. В такъв смисъл. Точно, защото там вече нямаш волята на хората, които участват в този съюз, и нямаш тяхното желание, което да е катализирало. Това е езическата, така да се каже, дохристиянската представа за брак. Значи, тук имаш... Затова християнския ерос толкова се различава, да речем, от платоновия и изобщо и от стоически и така нататък. Защото тук еротическата енергия минава вън от брака, понеже не е задължителна, а брака, така и според Аристотел. Той е икономически съюз на по-висок, по-голям мъж от 33 нагоре, за да не е младеж, представи си докъде е младежа. И на 16-18, така нещо като златни сечения, т.е. поне два пъти той трябва да е по-голям. Той. Защо? Значи тя, как да го кажем, той има един такъв, който обичат всички феминисти и феминистки, и биха... Добре, че Аристотел не е жив в днешни времена. Добродетелното мълчание украсява всяка девойка.
или всяка жена, кое е характеристика на добродетелта на съгласието? Мълчанието. Да, разбирам защо... Нали, защо притихнах? Значи, къде, каква еротична енергия? Може да се случи, но то ще е или случайно. Чувам вече тропането на вратата. Да. Между това, нали, за мълчанието е знак на съгласие, освен че е злато. Нали? Освен, че е злато. Да. Не, не, той в известен смисъл е така, само че зависи къде е съгласието. Не, нали? Както монашеската молитва, тя е съгласие с Бога. Сега, това е и друг юридически модел на брака, защото той е договор, за който ти казваш, може да се сключва наистина не между. Обикновено ли се случваше в исторически план между лицата, които сключват брак? Ами става въпрос за продажба. И то продажба на жена. Нали, защото водещ е мъжа, който всъщност се осигурява в една дохристиянска такава интерпретация на брака, която е доста по- функционална. Да, там, нали, става въпрос за домакинство, не толкова даже за семейство. Домакинство е място на икономиката, в крайна сметка. Да. Закона на къщата. Трябва да се намеря, нали, жена, нали, домакинство, в което да ми се случи поколението, т.е. да дойде следващия мъжки наследник. Мъжки, някакъв да е. И затова на мен ми трябва, нали, подходящата среда. Да, трябва да има организация някаква. Да, трябва да си купя този актив. От кой да го купя? От неговия баща. Тяло, подходи. Всичко да е подходящо. Това е... Може би все пак е полезно от време на време, половин час вътре в епизода, да напомним, нали, че това, което правим в момента е, нали, не говориме за това, че съгласието да е мълчаливо и съответно това е окей. И съответно, че барак работи. Това е генеалогия на идеята да, за брак. Да, смисъл, просто много по-високо ниво. От време на време. Не, разбира се. Да напълваме, че може би да се дистанцираме. Да, смисъл, може би. Да, нали, очевидно не говорим, че така трябва да работи брака или съгласие и така нататък. Така че само една къса скоба. Но е работил така много. Факт. Много е работил. И това патер фамилиас, което е толкова важно за римското право, нали, брак с манус, брак без манус и така нататък. Това са неща в римското право, които са давали власт на мъжа върху не само децата му, но и върху жена му. И то върху нейното тяло по време на бременността, то става страшно скъпоценно. Нали, е, това вече е злато и мълчанието му е злато, защото, нали, то трябва да се осигури, този процес да свърши до... И там вече не толкова, нали, да се събера, нали, да ни хойкам наляво надясно, а да си имам поколение, т.е. да осигуря раждането на дете. И затова е там проблема с аборта, за който сме говорили многократно. Нали, защо феминистският подход се опитва да се еманципира срещу една толкова тежка история за това как брака и изобщо отношението мъж-жена между съпрузи се отнася към аборта. Така че всичко това нещо е било продажба. Нали, какво правим? Аз отивам, айде, ако не съм аз, или, нали, пак казваме всичките условности, окей, да направим този дисклеймер, който ти каза, че е важен. Отива мъжа или пък неговите роднини, говорят с роднините на жената и ги купува. Да, нали, да, буквално. Да, така е. Не, да не ги купуват, договарят се. Еми... То в известен смисъл договор е това. Предмет на договор е такъв тип посредник, който ще е интересен за две страни, не само за едната. Иначе не е договор. Да. Нали? Не е договор. Иначе е диктат някакъв или нещо друго. Да, но има договор, има. Има преговаряне. Има преговаряне. Между тези, които сключат брака. Ето, може би, по-скоро това, което казваш, не, да има интереси и за двете страни, които да са, що го да е поравнали, това е някакъв принцип. Нали? По-скоро като добра практика е да са балансирани. Нали? Съответно, пасивите, нали, и активите в рамките на един договор. Но всеки, който е чел договори, знае, че договорите не са равни. Така че може така, да имаш диспропорция, може да има дисбаланс. Разбира се. И може някой да не печели толкова. Затова договорите трябва да четат само определените за това лица. Ние не бива да се занимаваме с такова нещо. И за това не е договор, а по-скоро преговорите водят до сключване на съюз. Хайде да сме по-точни, което вече в християнството е много по-експлицитно заявено. Нали, не става просто за договор, а за един съюз, който не се урежда от нещо написано в договор, а се нарежда от нрави. Които са практически общи там условия. Там има и друго. Да се върнем към история на сексуалността. Okay, втория том е изцяло взет с античната, класическа антична практика. Да. И там той, значи, мъдростта на брака и домакинството на Изумах. Това са от двете глави, в които става въпрос и за Аристотел, и за такива неща. И там Фуко, значи, той ни напомня да не забравим, че двойният сексуален монопол, симетричният сексуален монопол е християнска, така, християнска новина. Иначе имаш постижение. Асиметричен сексуален монопол. За жената защо не е добре? Той и защо, между другото, по-неморалното винаги минава при женския пол? Защото тя е притежателна отрова и там съображенията за хигиенично си неразпиляване са и органично по-присъщи. Там е по-важно. Затова е важно. Ето едно неравенство. Кой е притежател на отрова? Това е модерната перверзия, която иска да направи отровата раница и ние си коем по една раница. Може вече възпроизвеждането не просто да не бъде цел на брака, а да не бъде никаква цел.
Разбираш ли, ако ти можеш да се възпроизведеш, ако ти си носиш отробата, е така изкуствено. Екскорпорална бременност и раждане. Точно, да, както се казва. Ако има изобщо раждане в този. Така че това е много важно органично условие. За което не сме си говорили още между другото. И оттам излиза тази, че мъжа, значи, пак се гледа зле. Тоест, презумпцията за вярност в брака, но е простимо, защото хетерата е за такъв тип удоволствие, включително интелектуални. За разлика от модерната проститутка, трябва да мога да каже някакво нещо на Сафо, да изпее нещо на арфа. Да, нали тоест, еротичното удоволствие да е по-високо и да е по-завършено. А не само да е топично и нали, кой откъде е. А между другото, правите впечатление, че след 10 Божи заповеди е да не пожелаваш жената, а не мъжа на ближния. Да, точно така. Фуколго разсъждава го за това. Значи, съпругата е за домакинство и за потомство. И затова добрия съпруг, той Плутарх, мисля, че го пишеше в Забрака, има едно нещо той, който Фуко непрекъснато цитира, добрия съпруг, нали, добрата практика на добрия домакин. Добрия съпруг и трябва така, значи, да посещава, как да го кажем, услужливо поне 2-3 пъти месечно. Сексуално съпругът. Иначе, добра практика. Да, това е една добра практика. Защо? Това е формата на това е сексуалното уважение от към който изпитва. Към който ти е наследството. Който ще те наследи. То, между другото, виж, много неща са запазени, само че в по-мека и лицемерна форма и до ден днешен. Да. А добре, смисъл, само жената на ближния ли не мога пожелаваш? Ако не ти е близък. Ами защото... всички са ближни. В християнството няма проблем. Там всички сме близки. Е, окей, някой но неверник. Значи, остави неверника. Тук е по-важно това, че пожелавайки проблема за мъжа, женения мъж, по-голям става, ако не е момиче, примерно наложница, слуга, както често става, нали, покрай забърсването на прах се забършват и други неща. Нали, така да го кажем по-предобно. Ти имаш опит. Да. И хетерата, тя е за ерот. Там тече канала на еротичното удоволствие, т.е. това е силовото поле на Ероса. В някакъв смисъл извън брака. Но ако ти си позволиш омъжена жена, това означава, че посягаш на чужда собственост. Това вече е осъдимо и е меко казано порочно. Но това не... Тоест, ако ходиш, трябва да е по такива субекти, които все още отробата им не е засвоена от мъжка субектност, благодарение на която те вливат своето желание и факт на наследственост. Тогава не е на ближния. Да. Ма тогава, ма виж, имаме езическа древност. Езическа, ближен, всички сме ближни. Заради Бог не го правим. Да. И в този смисъл не мога да посягаш. Макар че е казано за жената, да, вярно е. Аз това не съм. Между другото, това не означава, че жената не трябва да пожелае, нали, мъжа на ближната си. На ближната. Нали, това е още по-силно правило. Аз бих казал, че той е преди 10-те Божи заповеди. Той е толкова ясно и категорично, че няма нужда да бъде изричано дори. Ето, виж, първият случай имаш асиметричен. Да, сексуален монопол. А при християнството имаш двоен сексуален монопол. Тоест, ти си монополист, ама и тя. И тя, ама и ти. Защото това е вече ближност, най-високата ближност. При Кант тя ще мине през през личността. Защото там, така казва, категоричният императив. Ти трябва да се отнасяш като към цел. Ти и към другите се отнасяш като към цел, но там може и като към средство, като имаш предвид целта като дефолт, по подразбиране. Тук трябва да ти изрично разбирането. И все пак в християнството мъжът е пастира в брак. Да. Тоест, освен че е домакин и някаква равнопоставено симетричност да е въведена, нали, между двете, нали, плът от плътта и т.н., нали, ребро от тялото и прочее, и все пак. Е ясно. Нали, не бих казал, че има равенство в християнския брак. Няма. Разбира се, пастирска е там също. Пастирската власт е силна от страна на съпруга по отношение. Не, тя не е патер фамилиас, но е пастирска власт. Да. Но виж сега, това е свързано и с някакси с физиологични особености на индивида от природна гледна точка. Той доде, какво означава мама меси, тато носи? Ами тато е по-як да носи, мама не мога да носи. Ти ли бе? Не. Освен някои мами, но те са изключения и те ще са мъж. Как ги наричаме? Мъжки момичета. Да. Така че, това е в някакъв смисъл. Брака закрепостява в щастлив план еротическата взаимозависимост на два субекта. Те стават взаимозависими.
И в този смисъл той е предел прав тук и с църковния брак, и с гражданското лице, което казва, нали, да. Там пак с леко по-приповдигнат тон, радиоредба. Патос, да, патос, да. Има патос. Защо е той патос? Защото това е граница. Все пак е граница. Ние, вика, спак сме си такива, си джиткаме като гаджета. Няма такъв филм. Всичко приключи, как беше? Да, не, хубаво е било. Боже, и да си спомняте с радост, сега. Но няма такъв филм, вече сте друг филм. И този филм се казва Благодатният концлагер на Еруса, ли беше какво? Не, концлагер, не казах. Нещо беше това друго. Това е записано, нали? Да. Концентрационен лагер, казах. Добре, да. Не беше концлагер, беше концентрационен. Не, но е благодатно. Първо, защото е дадено и благодатно. Което не е кратката форма на концентрационен лагер. Концентрационен, да го кажа. Не, защото ние те първо сме пред концентрационни лагери от съвс друго естество. Добре. А добре. Това е друга тема. Винаги сме на. Не, след Нюрнбергския процес изобщо, какво каза, то фашизма беше. А добре. Скъпи деца наши. Има ли нещо по-добро от брака в християнството? Да закарам в една тема, с която трябваше да почнем и да минем бързо през нея. Концентрационните лагери. Да, манастира. Макар че девството. Нека девството е по девственост, разбира се. Това е по-добрия вариант. Но девство звучи по-високо. По-монашески аскетично. Защото не мога да кажеш мурак, че е дева, нали? Или, но може да кажеш, че е дев. Че е девство и е девствен, както и девата. Как е на немски? Как беше Партенос обаче на тази... Дали има нещо кайц накрая? На гръцки. Но не знам. Не е това. Интересно е това, че брака, ето защо е по благодат. Той възвръща девствеността, затова е този патос. Да. На по-високо равнище. Вие сте си правили каквото сте си били, но той възвръща девственост, така е като според състояние. Като състояние. Според идолозите на ранната християнска патристика и според ранните апологети. Тертулиан, тук ето Фуко дава в Признанията на плътта често, нали, възкресението на плътта и увещанието към целомъдрие, към девство. Само да кажем как е девственост на немски. Юнгфраулихкайт. Ето. Юнгфрау. Добре. Що ми се караш сега? Защо? Юнгфраулихкайт. Ти във връзка с Ахтунг. Спокойно. Но аз искам да прочета. Вижте сега, какво означава девство? Да. Това е... Как е сътворен човек? По образ и подобие. Ейдус и ейдолон. Ейкон е по-точно. Оттам е иконата. Ние сме живите икони с метаболизъм и с дихателен цикъл, как се каже това, дишането, изпредставяйки на чижвата, но по отношение на Бог. Като перисталтика и като метаболизъм се доближаваме до дзон, до животното, но какво ни различава? Иконата, образа, лицето и така нататък. Тоест, образа и подобие е само корубата, а тие, мисъл, Бог няма колики. Сега представи си колко ще отнесеш ти за концентрационния лагер се представяш, а Бог няма колики. Да. И няма респираторен цикъл и не е нужно това да му слагаш, нали, да. Когато почувствах кислороден глад, маск. Ще ми Августин, преди да почнеш, който казва, че нали, основното проблема с излизането от рая ерекцията, нали, тая липса на контрол върху нея, може да кажем, че човека е икона с ерекция. Е, вече и аз го отнес. Да. Обаче, за да е благодатна тая икона с ерекцията, тя трябва благодатно и да се управлява. Ага. И не просто в технически задържаната еякулация. Не става просто само за техники за удължаване, защото ти удължаваш какво не е иконата. Удължаваш удоволствието. А не, аз ставам се по-бърз. Живото удължаваш. Нали? При кефа и при удоволствието. А това трябва да го удължиш за винаги. Как се удължава? Чрез представата и чрез идеологията на девството. Девството и девствеността е сериозна идеология. Да. Окей. Okay. Изключително сериозна, колкото и да си се смеем, нали? Да. Защото тя остава една много дълга следа и е. И е следотърсачка. Ето, сега ще прочитам Майстър Екхарт. Да, защото е много въпрос. Майстър Екхарт. Много въпроси. Той от по-късните, нали? Сега не е рано християнски апологет. Кой беше 14-15 век, но както и да е. Ето какъв отново взима женствеността и жената, защото тя е образеца. Тя е абсолютната, така да се каже, органична снимка на девствеността, а не мъжкото. Не мъжката природа.
Исус влезе в едно село и една жена на име Марта го прие у дома си. Лука, еди какво си. Ето неговия анализ. Нарекох първом на латински онова, което изречение, дето е написано в Евангелието, а на немски звучи така. Български превод. Нашият Господ Исус Христос влезе в едно село и бе прият от девица, тук е жена на име Марта, която беше жена. Виж колко е важно. Ето и след това определението. Хайде, внимавайте сега за тия думи. И вие двамата минавайте, внимавайте така. Mm-hmm. Непременно трябва да е тъй, че он е човек, който приел Исус, трябвало да е девица. Да го кажем по-абстрактно. Да е девствен, да го кажем по-абстрактно. Девица означава такъв човек, който да е независим от всякакви чужди образи. Толкова независим, колкото е бил, когато още не го е имало. Затова това е важно. В този смисъл казвам икона с респираторен цикъл, за разлика от иконата, която е някаква форма на портретно изкуство на Бога, и както възниква от филмския портрет. Но в никакъв случай не е фотография и портрет. Mm-hmm. Нали, тук и арт-фотографите, моля така да ходят да си вземат едно кафе. Нали, да не се намесват в този спор. И какво стана? Еми, това е, значи, как ти можеш... Да, нищо не е станало, то сигурно... С Марта след това е станало нещо, нали? С девиците обикновено става нещо. И да не стучат брак, както и с девствените момчета. Да. Каквото става. Въпросът имате обаче, един жених. Да, въпросът е обаче, че какво си длъжен тук да пазиш? Образа, както си създал този икон и това подобие, когато си бил, когато още не си бил. Когато ти, Любо, си бил, когато още не си бил. Ти си бил там... Божествените айдоси. Аз даже сега малко не съм. Е, не, ма ти сега физически не си, нали? Може си уморен, да ти е писнал, да слушаш глупости или умности, да когнитивно може да. Но иначе винаги и винаги ще бъдеш кото и да се случи. Така е, да. Това е щастието на девството. Да. Така, пазене на непокътнат образ. Сега го пренеси от главата икона, идеологията, да. Го пренеси на стремително надолу в средата на тялото и ще получим пазене на някаква определена такава субстратна плът, да речем химен или нещо такова, или краекожие, или разни такива неща. И тогава вече ще мислим, нали, в този вече физиологичен план. Но той е изработен отгоре. Така че в този смисъл Кант е и някакъв християнски мислител също. Той е унаследил, няма да отиде. Няма как да наследи от апостол Павел. Разбираш ли, божественият ерос се съхранява по този начин, като непрекъснато възвръщаш или спомняш, или непрекъснато стремиш към този образ, който си бил преди да си бил. Добре, т.е. ако трябва да кажем, че има някакъв, нали, реквизит, за да кажем, че има девство, да. Какъв е той? В смисъл, имаш това, имаш, не се прави секс, ясно. Има ли някаква друга форма на самозадоволяване? За да си девствен. Мисля, можеш ли да си девствен, ние си страшно чекиджия. Еми, то какво значи може? Това е, защо? Заспада ли? Смисъл, може едното да работи с друго, защото това сме си говорили. Да, между другото... Тежък въпрос. Тежък въпрос е защо? Защото по този начин ти изразходваш енергия, която първо може да се случи, така да се каже, осеменителна, разходваш живот на празно, т.е. гледаш себе си като на риба, която пуска хайвер. Mm-hmm. Ако мине някой, ще осемени, ако не, другите ще да червен хайвер, примерно, ако е сьомка. Т.е. не може, пак има нещо, но икона е много по-мала към дзолото, отколкото към антропоса. В този смисъл не е много антропологично, така да кажа честно. По-добре, ако питаме така чисто функционално, това да намери свой съюзник, съдружник, отколкото да се разходва сам. Но, ако не може, това става между по-интересно. Другото, да, ако не може, Фуко също това се спира. Забраната за мастурбация след викторианската епоха, тя е и подразбираща се, и разбираща се. Защото изтощава, освен от производствена индустриална точка, какво изтощава? Работната сила. Ако почне по-утрано, почне утрано, ще изтощава. И той е загубен за пазара. На продукти и за пазара на лица. Добре, ако подадеш ръка на приятел. Когато слиза от тролея. Значи сега... Ще се минаваме с такива. Сега, според мен, в това нещо има не просто техническа част. Има и една, която минава през мозъка. Тоест, има ли желание, което по някакъв начин е удовлетворено, девството изчезва в крайна сметка. Да? Това, девството не е, как да кажа, просто състояние, то е непрекъсната борба. Това е битка със себе си. Затова в него има аскеза.
нали, упражнение. Ето, нещо, трябва непрекъснато да упражняваш своята девственост, борейки се срещу вътрешните желания. Трябвайки контрол. Нали? Да, да? Които те карат да правиш нещото, което не трябва да правиш. И това е, между другото, в едно от много, наистина много хубавите неща в Признанието на плътта, четвъртия на Фуко. Нали, това съмнение в своята вътрешна способност да бъдеш автентичен без да продуцираш зло. Нали, винаги има едно съмнение към себе си, че всъщност това, което ме кара да правя това, което искам да направя и създава моите желания, всъщност не е доброто, не е Господ, а е някаква зла природа. Нали, сатаната. Злото, което е в мен. Т.е. вътре, дълбоко в мен, някъде пространство е населено от зло. И аз трябва да внимавам непрекъснато. Да бдя над себе си. И това бдене, нали, тая работа, това упражняване на контрол върху себе си, тая аскеза, е нещо, което може да ме направи десен. Ако аз правя това, което ти правиш с ръце и прочее, каква аскеза правя аз? Не, не, или така, другия вариант е ти го мислиш, но не так можеш да го мислиш да сключиш брак със себе си. Но това вече клони към нарцисизъм. Защото при брака отново придобиваш девство. Защо? Казахме защо. Да. Патоса и на църковния такъв. Няма кой да те бракосъчетая да, със себе няма, си. С тебе си. В този смисъл е по така, по па и не случайно, нали? По-опасно, отколкото... Тоест, за да си девствен, трябва да ти става също, така ли? Ема това вече, вижте, това са такива неща... Технически въпрос технически въпроси. Това е сексологически, можем да говорим. Не, защото ако тя упражняваш контрол, съответното тя да упражняваш контрол спрямо нещо. Чакай сега, то не е необходимо само, то контрол и как така, желанието, нали, ероса, либидото даже, либидизирането на тялото, всъщност не става само през този орган, за който ти си мислиш. Да. Реално пожелаването може да стане с докосване на, така да, но, на нещо с нещо. Така аз не отричам това нещо, просто дай конкретен пример. Да, нали, не е задължително. Тоест, ти можеш спокойно да, как да кажа, да не си девствен, минавайки през други части на тялото си, покварявайки го. Тоест, тук става просто за желание, което по някакъв начин ти те поставя в ръцете. Защо обаче е интересен този въпрос? Не. Защото девството и девствеността се е фиксирала. Това е също като в статуята на свободата на източното крайбрежие. Нали? Колкото по-голяма е една реактивна реакция според Фройд, толкова по-голяма е травмата. Така че това е травма. Определено травма в история на сексуалния, в история на еротичен дискурс, не ги разграничихме двете, както и път и тяло, но тя е травма тъкмо по това, че непрекъснато зове за употреба, а по употреба винаги едно отпред клони, едно усмихнато такова дяволче, което се рича зло. Да, и то превръща тялото в плът. Да. И това разплатяване и обратно утелесяване е непрекъснатата аскеза, практика по задържане на себе си в девството. И затова това трябва да го правиш в някаква общност. Сам не можеш да се справиш. Нали, трябва да отидеш в манастир, да, можеш да се отделиш, ако си толкова добър, можеш да скиташ пустинята. Нали? Да, не, макар египетска, да между другото има... Но... Има будници, които след това са го, нали... Да, но все пак ти трябва помощ за това нещо. Дори с най-голямото си желание да се бориш срещу себе си, но това е нещо много важно за християнство. Но най-големия помощник е той. Бог. Да. Така че молитвеното, така молитвения контрол и молитвената така часово разграфяване на деня, е в нея има една, нали, утрения, обедна и вечерния, както там се от различните доминации, в нея има едно успокоение, че ти поне 3 пъти, 4-5 пъти какъв си, девствен. Защото... Защото ако питаме повечето 16 годишни момчета, най-вероятно ще... Ема те трябва няма да имат да такъв успокои. Опит. Нали? Няма да ги успокои, разбира се. Само един последен въпрос, преди да минеш на Фукол. Само наистина, последен въпрос. Няма да минава. Пример, не, защото да, смисъл, да, просто кажи, ми стана пак интересно. Пак въпроси. Практически ми стана интересно. Сега казвам, не е конкретно. Въпроси. Не, това са нещата от злободневието, няма как. Тоест, ти можеш в такъв случай да не си десен без да си правил секс, без да си мастурбирал, ако примерно си дефорираш ушите. Не мога да... Има ли там... електрическо силово поле на желание има ли там, да, и неротично? Прямо просто много те кефа с душите. И тогава има мазохизъм, граф Захер Мазох. Хубаво, пипаш добре. Да. Не може да се. Доволен ли си от това отговор и да мина на Фуко? Има. Това е много по-интересно сега. Сега има два начина и това са двете много интересни думи. Екзомологезата и екзагорезиса. Това няма да ги разтълкуваме, ще го оставим на хората, които искат да го разберат, да четат Фуко, което няма случай най-вероятно. Но все пак двата начина, по които да се справиш с това желание, включително минаващо през ушите ти. Нали, това са първо покаяние ритуал, начин на покаянието. Нали, трябва да просто да се
изповядаш. Нали, знаеш колко е важно това нещо в християнския контекст. Нали, ти трябва просто да, да изкажеш, нали, това, да което искаш. Да. Пред, разбира се, Бог и не само, има посредник, който е свещеника. Тоест едното е да казваш истината за себе си непрекъснато. Mm-hmm. Върху него Фуко mm-hmm. страшно много акцентира. Да казваш истината. Вери дикция. Оттам... Ти трябва да кажеш истината за себе си. Най-неприятните и скрити дълбоко в теб, да, грозни неща, ти трябва да ги кажеш. Не mm-hmm. да ги криеш, да ги кажеш. Защото по този начин осветяваш онова вътре в теб, спрямо което трябва да имаш най-дълбокото съмнение в живота си. Тоест ти се съмняваш непрекъснато в тая дълбочина в себе си. Така че покаяния ритуал и изповедта, истината, чрез казването е първата практика, която можеш да противопоставиш на желанието си да не бъдеш девствен, така да се каже, ако мога го формулирам. И втората практика, това е екзомологезът, нали, нали, проявяване на греховното битие. Нали, изцяло казваш, аз съм греховен и така, да знаеш колко е важно за християнския контекст, колко... нали, да си признаеш, че си грешник. Всички сме грешници. Нали? Няма и девствен, и той е грешник. Защото той, той не може да не пожелае. Той така, се наследява да. И по линия на Адам. Там има и друго. Нали? Какъв има е бил Адам? Това, не е бил мъж. Точно така. И жена не е бил. И второто е вече практиката на изпитване и бдителност. Нали, не просто казване на истината, а правенето на истината. Това са практиките, нали, свързани с някакви аскези, нали, влизане в манастир, практикуване на определени сдържания. Нали. Това е правенето на истината, да. Освен нали, вече казването на истината. Да. Нали, това вече е нали, но... това, което трябва да правиш. Да постиш, примерно, за, за да няма това желание, силата, което има, за да те накара да направиш онова, което не трябва да правиш. Нали, да се ограничиш с контактите с жени, да речем. Поста е също възвръщане на образа на девството. Ние възвръщаме образ. Ние го губим, но го и възвръщаме. Затова сме човешки същества и така сме създадени. Но поста заближи... Как след това ще се освет с кости? Как се пародира поста? С коя дума? Правя... Ето са на две. Не, диета. Диета, да, правя диета. Аз това тръгнах да, да край, казвам. Да. Край вече с това. Да. Тоест диета, това е подчинен елемент на всичките тези калории, които ти ще броиш в канизма. На кое? На онова. На поста. Ако не ти е подчинен елемент на поста, значи нали, ти нямаш, нямаш проблем с него, с, с върховното начало, ти си си тук. Да. И това са двете само неща. Тук. Между другото, да кажем и тези две думи. Едното е веридикция, казване на истината, а другото е верификация. Правенето на правенето. И тези две неща са всъщност двата начина, по които ти мога да удържаш действо на себе. И пак ще продължаваш да бъдеш, нали, все пак грешник. Нали, и все пак и не пак успял. Недевствен, тоест, да. Това не е, как го кажа, това не е пътен знак. Или, се, или има стоп, или няма. Или не, влиза, или не. Не е едно. Тоест, мога си 90% не, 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 не може. Ти, но въпросът е как, с какви механизми ти възвръщаш този образ на действеността, за който, го, кой, за който ти не знаеш, защото си бил преди да си бил. Но Бог знае. Пем, и той знае. Ушите са 5%. Е, сега пак. Ти пак сега, сваляш пак разговора се, на дъното. Да. На дъното. Не, бе, не, ние може да го правим, но тогава трябва философия в будуара да обсъждаме през Маркиз дьо Сад. Там има, почти, има даже едва ли не нови отвърстия трябва да се измислят. Само и само, за да има нови канали, по които да тече. Нови проценти. Разбираш? Ще има повече нови килери, където се да се евакуира желание и, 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 и течности. И слезка, и така нататък. Да, спокойно мога да се получи от слезка. Но е друг, но е друг, друг дискурс е това. Друг, да, да, друга тема е. Да, не, че никой не бяга от нея. Аз трудно, трудно просто пе включвам. И в рамките на християнския дискурс едва ли може да говорим за сад, нали, и проценти. Да, просто... в никакъв случай. Еми ето, доста, днес доста аз съм сад. Да. Е, ти па намери пред кой. Да. Ами аз исках да кажа всъщност и още едно нещо. Бях си подготвил една книга, ама да не те пусна, да не, да, да не излезе. Нищо, ти, ти какво? Кажи. Абе там за плътта и тялото имахме. Кажи за това разграничение, пък аз после ще кажа новите религиозни практики, тантрически интерпретации на сексуалността, как променят това съмнение дълбоко в себе си и го превръщаш в нещо друго, в извор на новия сакрален аз, но кажи първо, значи, за тялото и плътта. В край на краища това е пак за възвръщане. Тук Ерос е въпрос на, на такъв на парадоксален регрес. Не е така, за разлика от сексуалното субективиране, което от субективиране на субекта през секс. Сексуални практики, сексуални брой, сексуално производство. Пример, високия така по-романтичен и литературен пример е Дон Жуан. Затежнение към Ероса, а затежнение към секса, прословутия Казанова. Там имаш бройка чисто. Имаш, стигнахме до сад. Нали стигнахме? Тоест имаме бройки. Имаме наваксване.
Целта обаче при Дон Жуан е, разбира се, да се обикнат всички жени. Елвира, Стела, Естела, каквото си помисли, всички жени в света. И за какво да им се даде обещание за брак? Защо? Защото го напъва Ероса. И го напъва не отзад и отстрани, напъва го отгоре. Затова и отгоре камен се превръща в каменен гост и там Бог си го прибира. Така че това трябва да го имаме предвид. Тоест, той иска да възвърне целостта на човешката природа, само че как? Актово през всички жени в света. Нали, така, достойно благородна за... Благородна цел. Да, достойно за, цел. За такъв... Амбициозно. За, амбициозно. Да, за, много амбициозно. И има един такъв християнски теоретик на брака, Сетки Троицки, който казва, че всъщност прави анализ. Бог сътворява Адам, но ражда Ева, конструира я. Билдинг, строи я. И със строителството на Ева от ребро, не построява и мъжа. А Закар и Негба в староеврейски, в иврит, в Стария Завет, означава мъжка и женска природа. Мъжка и женска плътност. Това е хубаво на българска дума, плът. Значи имаш същия такъв, същия хастар, само че преди не е по-плътен или плътен по-женски, другия е плътен по-мъжки. Или Адам, това е далечната андрогина, не после. Андрогинната идея, отново тук имаме Аристофан. в Стария Завет, Аристофан с андрогините, мъжожените и така нататък, но тук не е органично. Органично се казва Адам и после той анализира мъж и жена ги създаде. Значи всички ние раждаме и такова, но ние не създаваме. Единственият творец е той. И това е много неутешително за поета, който си мисли, че твори. Нали? Той, той създава и той строи. Просто с една по-голяма находчивост. Но нещо, което вече е сътворено. И от тези, значи и тогава, кога се събират, след това Анер и Гьоне, мъж и жена, се еманципират като Адам и Ева и в тях започва да нали, желанието, което е през познанието и през срама, от който първото чувство е срам. Откъде казва възника този срам? От това, че възпроизводството не е достатъчно автоматично, както е при растенията, да речем. Или както е пред голяма част от животинския свят. А какво е нещо? Мисъл, окей, не е автоматично, а как... Еми, възпоменява желание и трябва да познаеш. Ага. Значи, Адам кво прави? Познаева. Не е случайно това познание. Познанието е посегателство. Това е първия велик голям грях. Познанието винаги е грях. Или поне тоест нарушение. Тоест е някаква трансгресия. Трансгресия, точно така. Той е трансгресивен акт. А какво точно познава Адам в Ева? Плътността и, но, както и тя неговата, сега да не влизаме в такива подробности, че пак ще зададе технически въпроси. Има нали? Много уточнителни въпроси. Но, значи, те вече имат две соми. Вече имате индивидуализирано тяло, т.е. субекта се субективира през секс като сома, лице, като тяло. А се бракува или се брачне, или иска да възстанови загубена цялост. Каква е тя? Плътска. Затова двете тела стават една плът. Не е случайно. Не е просто празна игра на думи. За да е брака легитимен и в еротично и в сексуално отношение, двете лица и двете тела, няма да говорим за оня вид, стават една плът. И една личност. И една личност. Не забравяй. Да. Едно лице. Двете лица стават една личност. Ще пуснеш епизода после пак втори път да го разбереш. Това е при Кант. При Хегел е едно лице. При Хегел да така две личности стават едно лице. Вече има една таблица, нали? Хегел, да, Кант, но... брой лица, да, преди абсолютно. Брак, след брак. Важно брак. Обаче как, да имаме два предвид, билета за две лица. Виж сега, значи и той е еротично подплатен брака. Да. Тоест, кога брак е еротично легитимен? Когато зад него все пак стои желанието. Махнете само договора, махнете Ероса по други канали и той става нелегитимен. Легален е, защото някой ще ти го легализира. А пред кого? Пред кого? И пред вас, и пред него. А вие двамата пред него. А т.е. ти сега току-що повиши се пак плътта. Нали? Да, повиши е доста. Ранга на плътта се повиши, защо? Нали, от две тела една плът, от две лица една личност. Нали? Да. Двете са по вертикала, очевидно. Точно плътта, така. Докато тук по вертикала е пак, ама май е по-надолу. По-надолу всъщност, е, когато говорим в една по-традиционна защото ние за мислим за човека индивидно, соматично, телесно, персонно. Ние не можем да си го представим, нали, раницата да ти е другия.
Нали си го мислим като хермафродитизъм и тук, или като такива сиамски близнаци, които те първа, това е аномалия. Защо? Защото някой трябва да ги разделя. Но как мислим? Органично. Атавистично. Суматично-атавистично. Не мислим високо. А истинската височина е това е, и затова е диспозитив, а не опозит мъж и жена. Благодарение на андрогинизма, благодарение на това, че едното не може без другото и другото без едното. Апологет на плътта стана. Да, в някакъв смисъл. по тази линия. Между това го има в точно това, което искам аз да кажа. В тантризма и прочее. Ама ако искаш всъщност имаш някакъв количество от въпроси, които се чудиш, кой от всяк всички да извадиш. В момента се опитам да си отговарям на част от тях в главата ми. Личи си. Симон, то оставим. Не, че ще има ефект, то и аз съм така. Не, между другото... Жужи. Айде ти още веднъж да го обобщя. Значи това, което каза Петър Горанов, беше, че двете лица, нали, които при взаимодействат кант. Помежду си при Кант, само в рамките на Кант става въпрос, и когато се сключва този брачен съюз, договор по Кант, пак казахме, се превръщат в нещо повече. Превръщат се в една личност. Те пак са си личности, но тук личността става една. Не. Така е. Вижте, той трябва да потвърди, не ти. Да. Но едновременно с това, освен лицата им, се обединяват и техните тела, сома, и се превръщат в нещо повече. Нали, което нещо... твоята емерджентност, за която толкова много харесва. За това да, тази за емерджентност, за която ти говориш. Нали, да. Всъщност се получава... Това с джели, аз мислях, че е с г. Емерджентност. Не, емерджентност. Ми аз така... Виж, провери в правоговорния. Няма значение. За чудните думи. Има, как да кажа, едно производство, очевидно качествено, очевидно желано на брака, което е позитивно. Нали? Това е някакъв продукт. Това е позитивно. Да. Това е позитивизма на брак. Да. Създава продукция. Да. Сега, това нещо може да се случи извън брака, нали, в много нови форми, източни, нали, на религиозно според мен, защото те не се нуждаят от брака, за да произвеждат подобни личности и плътняности, да го нарекали, каквото и да е то. Да. И затова, между другото, от една друга плътности, да. Една друга, сравнително нова книжка на Теодора Кармелковска, вярващ, но нерелигиозен, български контекст на холистичната спиритуалност. Доста любопитна книжка, може да направи някой един разговор по нея. Mm-hmm. И тя разглежда точно тези тантрически техники, много сериозно навлезли в българския контекст след освобождението, ще да кажа, след 90-те години и в българския контекст. И, нали, тя го нарича даже източно тяло, западен ум. Според мен е много добре. Преображение на телесността се казва точно тая част, която исках да ви покажа. И тя всъщност показва как при тази холистична спиритуалност, се преобръща логиката на християнството, че, нали, вътре в нас има нещо, над което непрекъснато трябва да работим, да мислим и да се съмняваме. Тоест, има една подозрителност вътре в самата собствена ни природа, която ние трябва да овладеем и трябва да ограничим, да спрем, да контролираме, да държим. Нали, и то през признанието или казването или, на истината, или чрез действието на аскезата, правенето на истината. Това нещо абсолютно го няма, тъй като имаме, какво казвате? Шлаймархе. Ми в новите, в по-голямата част, да, те са религиозен пачвар, те се взимат от всякъде. Да, ама те са множество. Нещо в сериите медитативни традиции, овладяването е практически цялото нещо. Ами да, има овладяването, за да го използваш, а не за да го спреш. Сега ще кажа какво имам предвид. Тя говори за абсолютната самоотговорност на душата. Значи душата отговаря само пред себе си. Това не е тя, всъщност Шлаймахер. Да, той е цитиран тук. Душата остава сама пред себе си, грубо казано. Вече няма пред кой да дава отчет за това дали е спряла, нали, лошо дълбоко в нея. Нали, няма го църковния бог, има една универсална космическа енергия. И ето какво казва, нали, тя ще го преразкаже всъщност. Вече не говорим за аскеза, т.е. от това, дето упражнението е свързано с спиране, ограничение, контрол и така нататък. Ето, тялото не е обект за нормативен контрол и подчиняване. Напротив, неговата сила, сетивност и пластичност са основание то да бъде възприемано като естествено пространство за самоизследване, като достъп към цялостното отпускане. Много важно. Цялата аскеза в християнството е стискане. Нали, в тази холистична спиритуалност вече е отпускане и балансиране на личността. Впрочем, релаксацията в нейната южноазиатска интерпретация получава ключово място в западните дискурси върху телесността още през първите десетилетия на миналия век. Именно позата за отпускане и така нататък, т.е. това исках да прочета, позата за отпускане. Нали, при медитацията позата е за отпускане. При християнската аскеза, което също е упражняване някакво, там позата е стискане. Нали? Така, но има и...
Така, благодарение на това, че не задълбахме по нашеството. Значи, това е един елемент на диспозитива. Аскеза, сдържане, контрол. Контрол, как още да кажем. Дисциплина. В спорта това означава да правиш лицеви опори, нали, да не ходиш на бар, да не пиеш, да си такъв... Фуко го нарича енкретизъм, от енкратия. Въздържател, откъдето е нашите. Значи да се въздържаш универсално, но за да не е като това да се въздържаш и после да го удариш, нали, на... Така, на уволнение. На уволнение, да отпуснеш ръката и каквото там можеш и краката. А какво? Имаш мистика. Мистиката е християнския аналог на медитация. Да, точно така. То е това, този тип от божествено отпускане. Значи божествено, може да се каже, еякулация от по-висок ранг. От какъв? Ама в православието го няма. Не, пак има мистика. Православна мистика има. Не дай така. Само, че аз не е точна терминологията, но то е вертикално. Вертикално отпускане. Да, това има въпрос, между другото, няма сега в момента да ги адресираме специално за мистиката в православието. Да, да, бих казал, че това е на ръба, обаче на някаква ерес. Но не е точно медитация. Да. Медитацията и тя е вид сдържане. Докато това е опасността на мистиката, е, че тя може да не се въздържи. В смисъл, аз съм напълно съгласен с него. Медитацията да е вид сдържане. Така. Да. Обаче, всъщност, медитацията, каква е разлика? То не е вздържане, а работа със себе, самоизследване е по-скоро, или в някаква степен изпразване. Точно обратното на това, което искаме от християнската аскеза. Оставане на пълен. Нали, тоест, имаш в друга посока. Смисъл, да. Не само в този, но в други случаи. Нали, другите смисли искам да... Но сега няма да влизаме цялата книга да я разгледаме. Идеята ми е, че ти позитивно търсиш дълбоко в себе си нещо, което ще бъде източник за теб, за облагородяване, за отпускане, за енергизиране. Тоест, ти си позитивен в дълбочината си и трябва просто да откриеш себе си. Това е сакрализиране на аза, а не демонизиране на аза. Някъде вътре аз се признаем. Нали, както е християнския начин на мислене на аскезата. Но теб затова ти е той по-близък и някакси. Имаш малко тук собствени залитания. И според мен каква е... Аз имам, сега те... Те са обективни и са високи. Кажи, са абсолютни жили. Кажи за мое за рационални. Какво си говорим глупости сега? Ще занимаваме. Кажи за залитанията, че да малко да залитанията е по отношение на спорта. Кажи. Защо се казва бойно изкуство? Ами защото аланково не е спорт, защото и това е разликата между бокса и всякакъв вид карате, защото там имаш... ще ги кажем, защото там имаш наистина не упражнение просто, седене в сеза да видя колко ще ми издържат петите, а имаш медитация. Имаш усилие с медитация, това, което го няма на Запад. А при бокса какво е важно? Пак имаш държане при това, не мога да пиеш, нищо не трябва да правиш. След това размазваш. Или те размазват теб. Да. Но какво имаш? Енергетизиране на тюмуса, казано по-гръцки, на душата, озлостяване и озлобяване. Виж, удързостяване. За разлика от бойното изкуство имаш бой, бездързост. И това вече е арс. Тук няма спорт, няма индустрия. Това е изкуство. Не случайно, сигурно, затова не са му направили, не са му позволили на Брусти да го разпространи. По всяка вероятност той е бил убит от вътрешни. Така мисля. Това вече е странична тема. Нали, това е вече странична тема, но защо? Не е новина. Но то, забележи, значи той постига такова съвършенство, което обаче къде индустриализира? Божки господи, Холивуд. Бог да му прости. Тогава в Холивуд да ви кажа. Източно тяло, западен ум. Точно така. И ето това, което ми каза. Значи сексът сексуализира. Това е типична... Фуко ги раздели условно, но наистина е така. Имате сциенция сексуалист. Да, малко се отричано. Какво е това? Наука за секса. Наука в широкия режим на мислене, на класификация. Като бокс. Секса като бокс. Да, може така да се каже. И виж какво се казва. Арс еротика. Другото. Ерос е също. Той е с гръцки происход. И една от най-като Ейдоса и като идеята е една от най-непреводимите думи изобщо в света. И това е неговото достоинство. Но имаш... Ако ние разписваме формите на желание на един субект, както прави и Фройд, особено Лакан, т.е. той през Ероса ще регресира, ще търси митологична половина, но поне не мога да я намери, сега не мога да идем във времето на Аристофан или на андрогините, ще я търси напред. Напред ще ходи назад. Това означава парадокса на желанието. Той какъв е? Той не може да се технизира и да се индустриализира. Значи може да се охудожестви. Голямата трагедия на Запада е, че е превърнал в някакъв смисъл парадокса на желанието Ерос в
травмата, наречена секс, сексуална наука, сексология, и оттам той, нали, анализа, психосинтеза и така нататък. Да. Травмата. И затова питаш такива технически въпроси. Идея фикс. Тя се е фикционализирала. Yeah. Самия Фуко казва, за разлика от изтока, Запада не е измислил нито нови удоволствия, виж каба сутрин, нито нови сдържани. Освен философията. Добре, но ние го мислиме с в друг план. Нито нови страдания. Нали разбираш? Нито нови добродетели, нито нови пороци. Но той изработил матрица за изчисляване на всички тези неща, което той подрежда под сценция сексуалис. И Фуко нарича това... Опасно е да превръщаме секса в наука. Моля ви се да имаме едно на ум и две на ум да имаме. Да. Опасно е. И затова трябва вместо да капитализираме секса, да го либидизираме. Да. Да правим, да го либидизираме. Да го желателствуваме. Да желаеме в този висок, хубав, еротичен смисъл на думата. Ерос за сметка на секс. Това ще е интересна дума на немски. Да го ожелателствуваме. Да. Еми... Повече си говорим за ерос, колко за уши. Да. По друг начин. Така е. Не, защото... Сте техники, сте не, капитализъм. Това, виж, нали може... Запада нищо не е измислил. Да, той може да субективира секса къде, значи, през новите отвъртки, през уши, през вътрешно ухо, през пробиване на меката част и така нататък. Нали, така нататък. Ти след това може през клера и през око, вадене на очи като удоволствие и отново поставяне на място. И така нататък. Това ми звучи точно като за любо. Индустриализация означава вече на ероса и така, производството става вакханално. Да, това е индустриализация. И уморително. Разбрах се. Но ми хареса, че... Няма страшно. Че този път Петър се радикализира, ама така кулминира накрая. Да, дигах ръка от време на време, пак, ама беше... Като ученичка там нещо въртеше, правиш. Прак, какво беше? Нещо кършиш пръсти, там правиш неща. Е, ти си имаш, това е хубаво залитане към бойния спорт, нали, а не към бокса. Аз залитам, само когато не съм пил. Когато пия, вървят прав. Да, тогава не залиташ. Браво. Защото има дисциплина, аскеза има. Искам все пак за финал, нали, да направим в никакъв случай ретроспекция за Бога на този разговор. но по-скоро нещо, с което да го завържем накрая цялото нещо. Защото, нали, да го развържем или да го завържем? Да го завържем. Да го завържем. И според мен е това, с което ти преди малко там цитира някои неща и така нататък, е може би начинът, по който можем да го дозавършим. Защото имаше някои неща, които като ми го даде преди малко. Да, ще го намериш. Това ще ми е сложно по-скоро. Но... Чакай, не знам какво имаш предвид. Да. Това, което имам предвид е, че изглежда, че имаш някакво допълнително предефиниране на духовното, нали, през това, което виждаме тук. То е New Ageism, нали, който може да минава през някакви стари вери и така нататък. Мога минава там през практики, вариации на будизъм, но те са нали, pick and choose. Нали, то е по-скоро някаква форма на лакарт. И ето това, с което искам го завършим е в този контекст, защото не, че нещо не искам да принизявам, нали, вярванията на хората и така нататък, но имаш много голямо сходство на подхода, що се отнася до брачни практики. Не знам дали... Брачни? Вие... Или други? А не, в смисъл до това... Ми, той брака става ненужен, както се тук вижда. Тук някакъв смисъл се елиминира. Контекст, да. Точно това ми е идеята. Така че тук интересно ми е в рамките вече на тези, нали, тези практики, какво отнемат така, че да правят брака безсмислен. Мисля, кое е нещо, което липсва. Защото, вижте, при Кант също има неща, които са отнети. Нали? Така, смисъл. И там имаш, там не се минава през толкова през духовното и прочее. Тук се минава, обаче по съвсем друга пътека. Нямаш тези ограничения. Нямаш, духовното, да. Какво е това нещо, което тук се отнема? Аз това не искам. Аз мога да кажа, като за завърши, какво би могло прословното клише любов. Да. Любов това, любов онова, нали, едно и едно и така нататък. Любовта е този благодатен край, не без край, който свързва в едно силово поле ероса и секса. Затова тя е толкова фиксирана. Просто защото там не правиш тая разлика между ухо и край кожи. Да. Като почнеш да я правиш, зад ушие се субективира. А тя обективира и субективира едновременно. И в този смисъл е благодат. Каква е? И сега аз да прочита нещо. Като накрая.
В смисъл, тук цитира Зимел Теодора Крамелска. Да. Между другото, според мен, това, което ти ми подаде, искаше да прочета очевидно или нещо да вкарам от тази книга. Това намирам на този етап. Но виж каква е съдбата на душата в този пост. Такъв религиозен свят, нали, който обаче съвсем не е свят без религиозност. Не. Без вярвания, да. Духовност. Еми, много силно, много силно казано духовност. Бих казал спиритуалност. Ето е същото. Не е същото. По етимология е същото, да. Спирит обаче... Ми, спиритуалност, точно защото е на друг език, е на различно. Друг, да. Спиритуалност е чуждица. Да, да, окей, точно да. Заради това е различно. Защото духовността е по-високо. Това е доста, докато те самите са демократични. Това е като при нас пол и секс. Ли? Ти като те питат в графата секс, казваш ли, че искаш за ухото да, и това? Да. Пишеш мъж и това е. Ще чуваш инсентив вече. Какво да правиш? Не, не, имам предвид, че виж, душата в духовността живее и по вертикала. По-висок, основно. Начин, да. В спиритуалността живее основно по хоризонтала. Нали, това е енергия, разпръсната навсякъде. Така че има разлика между което спиритуалност, нали, което и е патчворк, нали, направи сам. Вяра и духовността при душата, която се движи по виртуалност. Нали? Смисъл, имам предвид, разбира се, православна традиция. Така че има много ясна разлика според мен между двете неща, поне от моя гледна точка и мога да я обоснува. Но, нека да видим Зимел какво казва сега. Малко по-дълъг. Но как може да оживее или да оцелее душата в един такъв свят без вертикал? Нали, е, душата иска да запази своята набожност, докато същевременно е изгубила вярата във всички предопределени съдържания. Иска се пак да оцелее съдбата. Хората искат да вярват в нещо. Атеизма не им е достатъчен. Не може да покрие всичките чекбоксове, нищо които има в живота. Да, статистиката не води до това, но нека да продължим с... Не е вярно. Статистиката води, че около 40% от хората вярват в някакви енергии. България. И тук има. В тази книга ще видиш. Нали, даже може стигнати до 50. Да. Точно, не са атеисти. Да. Затова ти казвам, че да си атеист е доста трудно. Нали, реално, ако изобщо е възможно. Така, душата иска да запази своята набожност, докато същевременно изгубила вяра във всички предопределени съдържания. Това е цитат. 100 години след тази Зимелова диагноза, казва Теодора Карамелска, сме свидетели, че холистичната спиритуалност успява да заобиколи монополните претенции на свещеното от страна на монотеизмите, насочвайки неотслабващото духовно търсене на съвременните индивиди към социални форми с слаба рестриктивност. В този процес се крие обаче един риск, а именно присъщата според Зимел религиозна настроеност на всяка човешка душа да бъде сведена до чиста функционална определеност на вътрешния жизнен процес, долишена от всякаква форма непосредственост на чувството до пулсация. Другият възможен ефект от радикалното метафизическо неутрализиране на свещеното е превръщането на спиритуалността в непосредствена творческа изява, доколкото страстта на съвременния човек да изрази истинския собствен живот го води често пъти до различни претендиращи за оригиналност форми на изкуството. Оригиналността е, така да се каже, само рацио когносценди, което ни гарантира, че в своето протичане животото става при самия себе си. Това е много важно. Е, това е хоризонта. Не, даже такъв хоризонтал, че е точка направо. Съкралния аз. А не приема външни, обективирани, изковани форми. Това, вероятно, изобщо е по-дълбоката интенция, която лежи в основата на модерния индивидуализъм. И сега, това нещо как се звучи, нали, как се прилага спрямо брака. Ами, не приема външни, обективирани, изковани форми. Еми, тук някъде в скоби моем сломи брак. Така че любовта, Ероса, не приема външни, обективирани, изковани форми. Нали, той идва от човека и отива навънка и съответно не приема критика. Да, животът, секса остава при самия себе си. Разбираш ли? Това е фактическото съпружеско съжителство. Да. Остава при самия себе си. Това е като здравословния секс, безпроблемната връзка и така нататък. И всички други красиви, глупости, красиви, грозни идеализации. Съм малко да сбъркам. А и ти да залитнеш малко. Да, а трябва да сме парадоксални. Трябва да обичаме тези противоречия, които нямат разрешение. Те са от желателно естество. Така не оставаме при себе си. Да. Между другото, този епизод, тъй като най-вероятно ще излезе по някое време през януари, нещо от този порядък, спрямо графика на Стоян Ставро. За тебе ще го разместим. Мисля, че е много тематичен епизод за да един от последните епизоди, които записваме преди Коледа. Да. И така се случва. Но има таинство? И про, но има и малко анти Коледа, така че, но Бог ще ни прости. Така. Добре, момчета, радвам се, че записахме за всичко свързано с мастурбацията и затушието, което ми беше любопитно. Това е ролята, но много грозно. Ролята ти се. Какво ти кажа? Смисъл, не сте ме взели, защото съм забавен. Пешо, благодаря ти, че ми беше отново гост. Нали, бяхме се затъжили. Смисъл, не може така.
Знаеш ли какво сме намислили с него? Да не обещаваме, да сме мислили. Какво да става, че мислим за свободната воля. Либерум арбитриум. В този тип разговор, нали? Не в ония какво било, тук имало пет теории и така нататък. Просто пълен ексцес в словото на свободната воля. Okay. Може да има, разбира се. Да. И там може да има копчета, ама да са малко копчета. Нали? Тоест, ще има разбиране. Такива, да. И трансверсии. И дистанционните управления. Не би било интересно това, да. Абсолютно. Да. Мисля, че е различен разговор за свободната воля, определено. Със сигурност. Са полски някъде ще го сърби, нали? Полски ще се бърка в носа. Това е суполски, това е друго. Да, това е също. Добре, еми, освен също да благодарим и на нашите зрители или слушатели, които бяха с нас, да се надяваме, че това, което изслушахте, ви беше любопитно. Ако имате други такива теми, които биха могли да ме объркат фундаментално, така че да се чуда какво се случва в разговора в продължение на 15 минути, давайте ги насам. Сигурен съм, че имаме точно правилния човек, с който да ги заходим. Също така, начините, по които можете да подавате различни идеи, да ни давате обратна връзка и така нататък, са няколко. През Facebook, на страницата ни RatioBG, в Instagram RatioBG, на мейлът ни info@RatioBG или в нашата Discord общност. За да сте част от нея или съответно просто за да ни подкрепите, можете да отидете на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.